как намерихте баланса между 6 гола, но и това да бъдете непробиваеми за още един пореден двубой в защита? Buenas noches. Добър вечер. Bueno, para mí hoy es muy importante, más allá del resultado. Отвъд резултата, днес за мен е друго много важно. La seriedad con la que ha afrontado el partido del equipo. Начина, сериозността, с която подходихме към тази среща. Desde el primer minuto hasta el último, el equipo ha estado muy enfocado en el partido, en permanentemente mantener altos los niveles de activación. Изключително фокусиран от първата до последната минута да поддържаме така високо темпо, високо ниво в ритъма на игра. Y tengo que volver a destacar, siento un orgullo inmenso por estos jugadores. И още веднъж трябва да отлича, че съм изключително горд с тези футболисти. Hemos dominado muy bien el partido, con balón, entendiendo bien los ritmos de ataque. Изцяло доминирахме в матча, добре разбрахме ритъма, който трябваше да зададем с топката, когато сме в атака. Teniendo la calma suficiente para movilizar al rival hasta encontrar esos espacios que nos permitieran profundizar y dañar en los últimos metros. С достатъчно търпение и спокойствие подходихме, докато си осигурим точно тези пространства, където да нанесем така съкрушителни удар на съперника. Y reitero, И още веднъж искам да кажа, el mantener esos niveles altos de posesión en campo rival nos ha permitido que en la pérdida estuviéramos juntos y tuviéramos una muy buena reacción para recuperar rápido. Това да се задържаме дълго в половината изцяло в половината на противника ни позволяваше да реагираме добре, бързо да отнемаме топката и отново да сме в атака. Каква е връзката между всичко това, което казахте за динамиката, за притежанието и халфата линия, която подбрахте? Защото спокойно можем да кажем, че в нея имаше 3 подавачи, ако може да използваме този израз. ¿Cuál es la relación entre todo esto que hicimos y los mediocentros que han elegido, como se puede decir, y los 3 saben dar el último pase? Bueno, aquí no se trata de mediocentros, ni de centrales, ni de delanteros. Todos los jugadores son importantes. Тук не става въпрос за халфове, защитници и нападатели, всички играчи на терена са важни. Y de lo que se trata es de que todos tengan una mentalidad colectiva, los de dentro, los de fuera. Важното е, че всички имат така много добър колектив и мислят заедно, тези, които са на терена, тези, които са на пейката. En nuestro equipo la idea está clara, atacamos con 11, defendemos con 11. Идеята в наш отбор е пределно ясна. Атакуваме с 11, защитаваме с 11. La idea colectiva está absolutamente por encima de cualquier individuo. И колектива винаги е над индивидуалната изява. Y reitero, es que todo nace y todo parte del excelente compromiso que tienen los jugadores. Искам още веднъж да кажа, всичко започва с невероятното отношение, което показват на терена тези Esa para mí es la clave y luego esa comunión que existe con la afición que es preciosa. А след това идва и така синергията, която съществува, невероятно красивата синергия, която има с нашата публика и момчета на терена. Mantenga los niveles de activación altos y no se relaje en ningún momento. Което всъщност помага и момчета не се отпускат никога на терена, да поддържат тези така нива на висока концентрация и ритъм. Извинявам си за превода, следващия въпрос ще бъде малко по-дълго формулиран, но Асен Митков премина през много в последните седмици, от това да бъде освиркван, до това днес неговото име да бъде скандирано. Какво мислите цялостно за младата група от футболисти на Левски, предвид и дебютните голове на Стоянчов и Ганчев? Es que es un error absoluto si nosotros los primeros empezamos a subir rápido a un jugador o a bajar rápido a un jugador. Nosotros, los entrenadores, los asistentes, los periodistas. Ние ще сме първите грешници, ако започнем много бързо да вдигаме или съответно да сваляме, както се казва на жаргон на български, даден футболист. Всички ние грешници, това сме треньори, журналисти. No, los aplausos, los silbidos son parte del fútbol, es parte de este ambiente, de esta atmósfera. Както и аплаузите, това е част от футбола, това е част от тази всъщност невероятна атмосфера, която е на стадиона. Hay que tener esa capacidad de resiliencia para, ante la adversidad, sobreponerse. Това, което трябва да покажеш е устойчивост в момента, когато е нужно, за да устоиш когато е трудно. Y ante el elogio no venirse arriba, sino mantener un nivel de equilibrio óptimo. Както и когато те възхваляват, да не си вирнеш носа, напротив, да останеш в баланс. En este caso en concreto, Asен Mizkov, lo primero, es un chico
Maravilloso, extraordinario, súper educado, súper trabajador. В този случай за Асен Митков на първо място невероятно момче, невероятен човек, изключителен така, работник. Y luego sus características, su perfil, para nuestra idea, para nuestro modelo, encaja muy bien porque es un jugador que se siente cómodo relacionándose con el pase. И всъщност, що се отнася до футболните ми качества и характеристиката, играч, който много добре се вписва в нашата идея за играта. Изключително. Entonces, obviamente, cuando a cualquier jugador le aplauden, valoran lo positivo que hace, bueno, pues me pone muy contento. Y en este caso, como usted bien dice, Както и вие добре отбелязахте в този случай, но преди всичко да отбележа, че който и да е футболист, когато го подкрепят и така чува аплаузи зад гърба си, това ме прави много щастлив. como usted bien dice, bueno, pues es un chico que ha ido pasando por diferentes fases, entonces estoy muy feliz por su nivel de resiliencia. И както вие казахте, премина през целия този дълъг период и аз съм много щастлив заради устойчивостта, която показва. Aquí somos todos dentro un equipo, una familia y lo que se ha creado con la afición es algo extraordinario, algo precioso. Всички ние вътре сме отбор, колектив, семейство и това, което имаме заедно, така, взаимодействието с публиката е нещо наистина невероятно много красиво. Y se ha visto claramente que la afición valora constantemente el esfuerzo, esa resiliencia de todos los И jugadores. виждате, че публиката постоянно оценява това, което правиме, това постоянство на терена от страна на футболистите. Видяхме, макар и твърде за кратко, за да правим някакви сериозни анализи, Марко Груич, как се вписва до момента той футболен. Bueno, es un jugador que nos va a ayudar durante la temporada, sin ninguna duda, Футболист, който без съмнение ще ни помогне този сезон. pero que lógicamente todo lleva su tiempo. Но разбира се, всяко нещо изисква време. La temporada pasada, la segunda parte de la temporada compitió nada o muy poquito. През заключителната фаза на миналия шампионат, ако не без така с малко участие в No ha футболната hecho среща. pretemporada con un equipo. Не е правил подготовка с отбор. En consecuencia, bueno, pues tiene que ir poquito a poquito metiéndose en dinámica. Вследствие на което трябва лека по лека да влиза в нормалната динамика. Pero es otro chico. Es, la profesionalidad, el respeto, la educación a la enésima potencia. Но показва невероятно, момче, което показва невероятно високи нива на професионализъм и изобщо отношение. Entonces todo eso ayuda a que su adaptación sea rápida. Всичко това от неговото отношение помага бързо да се адаптира. Y luego que hay un vestuario extraordinario a nivel humano y eso ayuda muchísimo a que todo jugador nuevo se adapte rápidamente. Както и невероятните хора, които се намират в съблекалната. Всичко това помага новия футболист да се адаптира по най-бързия начин. С какво послание ще се качите заедно с вашите футболисти на самолета за Атина? ¿Qué van a decir antes de partir para Atenas? A decir, Sí, a decir no, pues ahora tenemos que preparar el partido de la mejor manera posible. трябва да се подготвим по най-добрия начин за този матч. Un partido dificilísimo, durísimo, Изключително здрав, труден матч, que bueno, que a la vez nos tiene que ilusionar. заедно с това трябва и да ни накара, разбира се, да сме щастливи, че предстои да мечтаем. Que desde luego viajamos a Atenas con el objetivo de hacer un buen partido. Разбира се, качваме се на самолета за Атина с идеята да направим добър матч, Y que ese hacer buen partido nos lleve a ganarlo. вследствие на което и да го спечелим. Obviamente esa es nuestra mentalidad y ese es nuestro objetivo, sin Ясно, ninguna duda. без съмнение и е ясно за всички, това е нашата цел и нашата идея. Va a ser durísimo, va a ser dificilísimo, Ще бъде много трудно, много здрав матч, pero tengo una confianza extraordinaria en mis jugadores. но аз имам невероятна увереност в моите футболисти, вярвам изключително в моите футболисти. No sé cuál será el resultado, Нямам представа как ще завърши матч, pero los jugadores se van a dejar absolutamente todo en el terreno de juego, eso lo tengo claro, como lo hacen siempre. но за мен е ясно, че както във всеки матч, така и в този футболистите ще остават сърцата си на терена. Pero no es solo la intensidad, la concentración, hay que hacer un buen partido, Но como hemos demostrado que podemos hacer en el partido de ida. освен концентрацията и себераздаването, трябва да изиграем един добър матч, както сме го показвали много пъти до сега. Sobre todo competir con personalidad,
и най-вече да покажем така мъжество Y sin miedo a и без absolutamente a страх nada. характер и без страх към нищо и към никого. Ese sería el peor enemigo. Страха е най-лошия съветник. Por lo tanto, personalidad y a intentar hacer un partido que nos lleve a estar en disposición de ganarlo. Трябва да направим един матч, всъщност да го изиграем по начин добре, по начин по който и да доведе това да го спечелим. Muchísimas gracias y buena suerte en Grecia. Sí. Chao.